Здравейте! Сега ще ви покажа един много интересен трик. И той изисква едно тесте и еластик. За сега мисля, че не сме показвали такъв трик, който изисква еластик. Или не си спомням добре. Така, направо ще пристъпя към инструкциите, защото самия трик може да си измислите различни начини за неговата направа. А самото най-важно нещо е при инструкциите. Така, какво ви трябва и какъв е общо взето трика? Трика е от типа да се намери карта, т.е. избира се карта от някой зрител и после я намираме по интересен начин. Така, нека изберем някоя карта, ето примерно тази. И това е дама купа. Какво правим след това? Казваме на зрителя да я постави най-отгоре и правим най-различни цепения, разбърквания, които да оставят картата най-отгоре. Тоест може да направим Riffle Shuffle, като запомним, че ето тук е дамата купа. Може да направим най-различни цепения, но винаги имайте предвид, че дамата купа или картата на зрителя трябва да е най-отгоре. Ето защо направо правя инструкциите, защото вече мисля, че сте доста задобряли, или поне повечето от вас, и може сами да си измислите правенето на трика, защото аз вече мога да казвам само тайната или само ключа към даден трик и вече вие да си го доукрасите както искате. И това е такъв трик. След това, какво правим? Ами, показваме на зрителя ластика и увиваме, обгръщаме с ластика тестето, ето по този начин, цялото. И сега, ето това е, може би, трудната част, а тя е, че трябва да направим един дабл лифт, както е така с ластик. Ето по този начин може да си направим един пинки брейк и докато говорим нещо, ето по този начин. След това какво правим, след като сме разделили двете горни карти? Ами, изваждаме ги, като ги държим заедно и може да ги покажем. И ги оставяме отгоре, така, върху ластик. Така. След това какво правим? Обръщаме наобратно. При самото изпълнение на трика, какво казвате по време на това, защото ви правите някакви произволни неща? Ами, пак може да си измислите най-различни някаква история или просто да кажете: ето най-горната карта, в случая осмицата, както сме изкарали, ето така. Може да кажете, ето сега, ще се опитам да намеря вашата карта, но, както виждате, горната карта не е тя, долната също не е тя и общо взето казвате защо правите всички тези движения. След това взимате най-долната карта, т.е. тази, която уж сме показали, че е най-горната. Тя е осмица купа и казвате, ще я сложа вътре в тестето, между ластика. И сега, по какъв начин ще покажем картата? Ами, както сме хванали така тестето, цепим и го разделяме ето по този начин. След това завъртаме на 180 градуса. Ето така. И затваряме като книга. Ето така. Сега отново. Както е така тестето. Правим един swing cut. Настрани. Може и на двете страни. Но по-лесно е напред. Завъртаме. И след това затваряме като книга. Ето така. И вече сме готови. Обръщаме тестето
И трябва само едно пускане, малко по-силно, за да може леко да отскочи тестето. И какво става? Дамата купа излиза по интересен начин. Така, нека набързо пак да прегледам трика. Сега, избираме карта, слагаме надгоре, мешаме, остава си картата най-отгоре, слагаме ластик около тестето, след това разделяме две карти, докато говорим, за да не си личи какво правим, взимаме ги като една, показваме, че, не, че картата на зрителя не е най-отгоре, не е и най-отдолу, картата на зрителя е дама купа, си спомняте. След това взимаме най-долната карта, ето така, показваме я пак също, вкарваме я вътре, казваме вече цялото тесте да си е в еластика, правим един swing cut, завъртаме на 180 градуса, затваряме като книга, ето така, обръщаме тестето, хващаме го и просто леко го удряме в масата. И картата на зрителя излиза по авангарден начин. Така, мисля, че е много интересен трик. Надявам се, че ви е харесал и че инструкциите бяха лесни за следене. Вземете едно тесте, един ластик, който да не е много голям. Ето такъв, мисля, че е предостатъчно. И направете този трик. Тренирайте. Най-трудната част, може би е дабъл лифта, да отделите двете карти и да ги изкарате. Това може би е най-трудната част, но не е чак толкова трудно. Така, мисля, че е това. Благодаря ви!